Почвай, почна. Здравейте, приятели! Добре шли в тези епизод на Roblox с Йоана Чеча. Ще играем. Не, Чеча не може. Ще видите в канала ми какво съм казал на Йоана. Той каза, че ще ръба, но не знам. Ще видите, приятели, в моя канал. Гледайте в моя канал след малко. Не след малко. Да, след малко. Ама тя няма да разбере. И гледате в моя канал първо. Само ти кажа, ти няма да ми правиш пранк, за да гледат те първо. Добре, няма пранк. Сега избирай, ти какво седиш? Еми аз да чакам. Ти избирай! Ай, ти не знаеш още да играеш. Приятели. Приятели, верно ви казвам. Ще играя тази игра. Ще разберете на моят канал какво съм пратил на Йоана. Ама тя няма го гледа, ще го гледа после, когато ви кажа. Ама много ще е гамно. Наши това му е гаджето на Арзо Ченелс на Верам Танусната. Squid Game не е хубаво.